Нашето поколение постоянно много иска да бъде известно на Фейсбук. Що? 8 съвета за жени как да станат популярни в Фейсбук. Ей, поне нещо е, братче, като нямаш ток, като не можеш си и сушиш и започваш да причаш на моята версия на Backstreet Boys. Или малко Backyard Boys. Backyard от английски заден двор. Ако си жена, ако много бързо искаш да си стреляш в Фейсбук известността и всички да те знаят и да те следват и да откачат по теб. Ето сега 8 съвета, които ще ти бъдат много полезни. Има шанс целият клип от тук на света не бъде с такива звуци, но просто съседи. Измисли си атрактивен никнейм. Ако се казваш Мария Стефанова, естествено, че няма да се запишеш Мария Стефанова. Никой няма да ти обърне внимание. Напиши се Мимито Стефанова. Или пък още по-газарско ще бъде да напишеш Мимито Сте в скобки оригинал. Това е някакъв намек, сигурно, че има стотици или хиляди жени, които искат да тупат ефтина популярност на твоя гръб, но ти си неповторима, единствена и уникална. Е, вие срам! Да крадете от хорския труд! Направи си яка профилна снимка. Знам, че изкушението да се качиш по цици е уникално голямо. Обаче не забравяй, че баща ти може да види тази снимка, да те намери и да ти щупи кофата от бой. Така че на първо време качи нещо по-целомъдрено, нещо така само по бикини и сутиен. Аз казах ли ви, че тая е курва? И трябваше да изхвърля тогава още на пътя. Ама вие не дей! Отиваш в банята, изваждаш си телефона и издуваш джуки. Ако искаш те да са бляскави, може да сложиш гланц. Ако нямаш гланц, ефектът е подобен и с мазна храна. Фашистка! Мръсница! Попълни внимателно своята информация, въведи включително рождената си дата, за да може твоите хиляди почитатели да могат да чистите твоя рожден ден с тъпи клишета и малумни, досадни картички. Тепто забрай ги. Задължително е да качиш всички свои снимки във Фейсбук. Просто профил с по-малко от 2000 снимки, това е абсолютно несериозно. Задължително ги раздели в папки с заглавия. Например, снимките от морето влизат в папка Моренцето. Хубаво е да качиш своя снимка с някоя твоя приятелка, как се натискате в някоя дискотека. Това идва да подскаже на потенциалните тавкани, че ти си бисексуална и приятелката ти е бисексуална. Това е много голяма мъжка фантазия и го знае. Пускай статуси, които ти разкриват дълбоката душевност. Сега може всички снимки да ти изглеждат като на сексуална тигрица, обаче е много важно ти да покажеш как вътре, дълбоко в себе си, твоята душа е възмутена от студения консуматорски свят, в който живеем, и този опадък. Душевен. Един много добър статус, който мисля, че би бил подходящ, е нещо от сорта на писта ми от лицемери, умрели надежди. Искам хората да бъдат искрени. Защо не спреш с ръце това сърце? Проклетото да спре! И най-коравите пичове ще се трогнат, казвам ти. Слагай много емотиконки. Колкото повече намигвания, сърчица ги изплезени човечета, толкова по-добре. Това е знак, че ти си една открита личност и не криеш емоциите си. Пиши с малки и големи букви, защото така е много яко. Пускай всяка седмица снимка с палчинки и кафенца и позитивно послание. И разбира се, кое е най-важното, за да върви един профил напред? Да се лайкват снимки на приятелки. Нищо, че са тъпи и грозни овце. Ако има нова профилна, просто напиши уникална си. Ако има нова снимка с гаджето, просто напиши мана сте сладки. Мисля, че е подходящо да споделите този клип на стената на всички свои приятелки, които нямат много добри умения в промотирането си във Фейсбук. Първо, не е лошо и да се лайкне. Не мога обаче да ви дам точна причина защо. Умолявам ви, напишете, моля ви се, отдолу в коментарите нещо, което съм пропуснал. Убеден съм, че имам пропуски и много искам да разбера какви са те. Аз съм Чефо. Моят труд, както ви казах, е само за вашия кеф. И дано съм ви бил полезен. Неизвестни дами такива.